И здравейте на всички и добре дошли в Аниме Храм. Днес ще си говорим за краят на Attack on Titan. И да, нека започваме. Преди да започвам видеото, имам да ви кажа няколко важни неща. Първото е, че този клип е спонсориран от нашите приятели от Accessories Resell. Ако искате супер готини аксесуари, можете да влезете в описанието и да си поръчате от Instagram профилим, като им пишете, като разбира се кажете, че аз ви пращам. Другото важно нещо е да ви кажа, че можете да се абонирате за този канал за още контент свързан с анимета. И да, нека започваме наистина с темата на видеото. Attack on Titan. Анимето, което ще остане в историята като едно от най-добрите съвременни анимета. Анимето се върти около Ерен Йегър, който има най-добрия си приятел Армин и доветената си сестра Микаса. В края на първи епизод целият му перфектен живот се обръща наопаки. Титани нападат Шиганшина и Ерен е принуден да остави майка си да бъде изядена от Титан пред очите му. В анимето проследяваме последствията от травмиращите за Ерен събития от първи епизод. Не сме тук да говорим за сюжета на анимето. Тук сме да обърнем внимание на краят на това прекрасно аниме. Края на Attack on Titan. Края на Attack on Titan е едно от най-странните неща, свързани с анимето. Всички си мислехме, че ще има различен край от този в мангата, но ви, края беше същия като този в мангата. Нека ви обясня защо този край на поредицата е малко странен. Но преди това, какво се случи в края? Финалния сезон, който поради някаква странна причина има 17458 части. Започва от там, че Ерен се е преместил на противниковия остров и се прави на инвалид. След като избива изключително голяма част от населението на Либерио, успява да вземе Уорхамър Титана и да се върне обратно на остров Парадис. Он полудява напълно и започва много рязко да мрази всичко и всички, които не му се подчиняват. Следва това, че вижда противниковите войни, което Ерен се трансформира и започва да се бие с Райнер. Като по време на тази битка идва полубратът на Ерен, Зиг, и успява да превърне в титани абсолютно всички. Като братът на Фалко Колт умира и също Фалко взима Джо Тайтън силата от Порко. Ерен успя да се измъкне от хватката на Райнер и почти да стигне до Зиг с един крак. Габи успя да го простреля в главата и да му я откъсне. За жалост, на 70% от шибаното човечество, Ерен. И успя да осъществи контакт с човек с кралска кръв и активира Founder Titan силата. После виждаме как Ерен управлява миналите събития в този момент. Всички си мислим, че Ерен е написал цялата история на света и всичко. И уви, нашия приятел Ерен далеч няма такава сила. Но той така си мисли. Ерен накратко си мисли, че той е освободил Юмир Фриц от всичко това, през което е минала. В този момент Ерен освобождава стенните титани и прави хиляди колосални титани, които започват да маршируват по Марли. Така наречения Тътен. Една от любимите ми сцени е как супер много хора просто започват да си подават бебета с надеждите да оцелеят, жертвайки техните си животи. След цялата тази глупост се оказва, че Юмир е манипулирал Ерен, за да се случи това, което се е случило. Ерен е избил над 70% от човечеството. Виждаме последния разговор между Ерен и Армин, как те виждат абсолютно всички неща, които е трябвало да видят заедно, като лавата и така нататък и така нататък. В краят на краищата се оказва, че се озовават на океана, който от своя страна е пълен с кръвта на избитите от Ерен невинни граждани на Марли. Не съжалява за цялото нещо, което е сторил на всичките тези хора, но вече е много късно. През цялото време си е мислил, че е написал историята си сам, обаче е бил манипулиран от Юмир цялото това време. Общо взето останало. Микаса успява да отреже главата на Ерен и да го целуне. В този момент се виждат потенциалните неща, които са можели да правят заедно като двойка. Но уви, Ерен е тъпна гадулка. Ерен е погребан близо до дървото от първи епизод. Така мисля, че това беше доста сбито обобщение накрая. Ето моите мисли за него. Как Ерен е бил манипулиран толкова много време, без да се осъзнае? Сега сериозно. Пред мен имаше много по-смислени идеи за край. Наистина анимацията на края на анимето беше прекрасна. Но защо да фък? Уж беше обявено, че краят ще бъде нов. Решиха, че ще анимират този. Краят можеше да бъде по-добър по няколко начина. Но преди това искам да поговорим за последната сцена, която заблуди много хора, че ще има продължение. Съжалявам, че ще ви разочаровам, но тази сцена е там, за да ни покаже, че цикъл на омразата между двете страни ще се повтаря, независимо от това дали има титани или не. Стига съм се отклонял от темата. Края беше окей. Смислене. Можеше да е по-добре. Но не е лош край, в никакъв случай. Това, което виждаме с съжалението на Ерен, след като е направил пълна мизерия, е много добре измислено. Все пак, който е очаквал хепи ендинг, определено не го е получил. Идеята с потенциалните случки, които биха се случили, ако Тътена не се беше състоял, също е добра. И като се замислим, цялото това нещо тръгва от събитията от първи епизод, именно че Карл бива изядена от бившата на Гриша пред очите на сина си. И само ако се замислим, че Ерен, който намрази титаните супер много, стана най-силният титан в цялата поредица и изби страшно много хора.
Това е само с идеята да отмъсти за майка си. Ето моята идея за край. Ако потенциално Ерен може да се трансформира обратно в човек, защото е ясно, че той може да си регенерира тялото, ще могат да прекарат останалите там 3 или 4 години, които Ерен има на Земята като Titan Shifter в покой, както виждаме в една от потенциалните сцени. Това е хепи ендинга, който можехме всички да получим и евентуално да видим как Микаса и Ерен са щастливи и не се хулят и Микаса не е наранена от него. Като цяло това беше моето мнение за края на Attack on Titan. Можеше ли да е по-добър? Може би да. Достатъчно добър край ли е за такова прекрасно аниме? Абсолютно да. Този край няма средно положение при него. Или страшно много ти харесва, или не ти харесва изобщо. Аз лично съм на мнението, че края е добър. Достатъчно добър е за края на такова прекрасно аниме. Това от мен за днес. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, харесате го и се абонирайте за този канал за още аниме контент. И също така, пак ви напомням, че можете да си купувате мега готини аксесуари от Accessories Resell, като им пишете налично в Instagram. Линка е долу в описанието. Това от мен за днес. Чао и до следващия път.